control what's telling how I feel, but I can dance, dance, dance. Couldn't possibly tell you how I mean, but I can dance, dance, dance. So when I'm tripping my feet, look at the beat, the words are written in the sand. When I'm shaking my hips, look for the swing, the words are written in the air. Oh, come, I was a dancer all along. Тук по-скоро става въпрос на личен избор. Всеки сам решава, познавате героя на Айн Ранд от книгата Изборът. Всеки трябва да прецени сам доколко ще запази своя почерк или доколко ще погази принципите си в това да угоди на клиента. Или ще... Това не се учи в университетите и в зали. Това всеки сам трябва личностно да го прецени и да реши той на къде ще продължи. На нещата не са чисти в момента поради тази криза, която тормози всички. Тя има и позитивен характер, тъй като вече не работят толкова студентите, докато следват. Се върнаха в залите, така че са пълни залите. Това е един позитивен момент за нас. Тъй като добре платени, те предпочитаха още от втори-трети курс да започнат някъде работа, докато сега това нещо го няма. Направихме проекта за съвременна градска археология, който е част от архитектурната седмица на София. Целта ни беше да картографираме всички културни обекти, които са в столицата, защото хората не познават, не знаят културните места, не знаят потенциалните места в София. И това е част от една крачка към това София да стане домакин и да стане европейска столица на културата през 2013 година. В момента не се строи много, така че ролята на една част от архитектите е да откриват пространствата, които не се използват в момента. И това са много големи пространства в много големи сгради, които пустеят или се използват за складове или кафенета. Тяхната функция трябва да бъде сменена. Това е основната идея на Сдружение Трансформатори като цяло. Публичните пространства и места, които трябва да променят своята функция, да бъдат използвани, да бъдат печеливши. Нямаме нужда толкова от нови сгради, колкото да си употребим пространствата и да нямаме допълнителни разходи, например за отопление и поддръжка за тези места, които се използват просто за склад, да кажем. В Англия всичко е родено. Ти не чакаш да се уреждат, да се оправят пътищата, да се оправят магистралите, да имаш хубави шопинг центрове и така. В България дори да имаш страшно много пари, живееш в супер луксозна къща, караш хубава кола, като излезеш на улицата, пак си сред мръсотията, пак си сред задръстването, докато тук това нещо го няма.
не можеш да се почувстваш по-малко българин от това, че живееш от друга страна или си извън пределите на България. В България просто за сега няма място за реализация. Има за реализация тези, които са с връзки, които родителите им преди са били в някакви партии, в комунистически партии. И това е. Ако нямаш примерно за архитектурата, ако дядо ти не е бил архитект, баща ти не е бил архитект, просто не виждам как можеш да се реализираш. Имам колеги, то не е да завърши архитектура, да държиш хиляди изпити, само и само за да се завърши образование. И след това да правиш преустройство на гаража в магазин, или в магазин да го превърнеш в някаква работилница. И това е. А големите проекти въобще не допираш до тях. Или съм имал случай, приятел архитект, който в момента работи в ГИАС, и лавика да ти покажа какъв проект спечелих, а проимам проекта ще се осъществи след 5-6 месеца след конкурс от 3-4 филми. Но той вече знае, нали, че конкурсът е спечелен и конкурсът го е взел. И добре, викам, това защо е? Детето ми играе тенис с една от директорките на компанията, моя брат е личен приятел с един от менеджерите. В България абсолютно всичко е така. Грубо казано, шуробаженащина. Докато тук е в Англия, а предполагаме в други страни, в Европейския съюз, дори в Щатите, работи за 1 лев, вземаш 1 лев. Работи за 10, вземаш 10. Докато в България за 100 да работиш, накрая може да не вземеш нищо. И така е. Телефон номер. Please say the number. 0208 0208. And next? Cancel. Тук кварта е хубава, богатия. Кухнята ма е хубава, но и тротуара ма е хубава, улицата ма е хубава. Нали, абсолютно всичко. В България има друго нещо, че примерно сега богатия, нали, говорим, нали, за богатите хора, има някакви пари и решава да си направи къщата. Обаче той казва, аз съм си дизайнер, аз съм си архитект, за какво ми трябва дизайнер, защо ми трябва архитект, аз си ги направя. Бил на почивка в Турция, харесал му от хотела масочката, тая масочка се сложи в къщи. Купува се оттам, в друго място или в списание видял това, жена му казва, не, този полилей е за нашата стая, и правят една огромна смеса от абсолютно нищо, от един кич, който е, не може да се опише с думи. Вие ходите ли на нашето Черноморие, на море? В смисъл, виждал ли се Слънчев бряг как е застроено? Виждал съм абсолютно всичко какво е. Даже имам и приятели, които строят, но те примерно строят с комерциална цел. Той строи да го продаде на руснаци, да се вземе парите, и това не го интересува какво е направил или дали е. Не го интересува. И как печалата. Се чувства един такъв архитект? От това, като е направил нещо, от което срамува, едва ли? Ами не вярвам да срамува, защото вече в България всеки гледа комерциално. Той се радва, ако е взел някаква операция или някакъв блок, ще там да успее да построи, да се покрие разходите на семейство, разходите на компанията. И така в България всичко е нацеля. Имат, правят са много пари, но това са единици и те, примерно, се могат да се изборят на пръсти на двете ръце. Всичко идва от правителството, шуробаженащина, както едно време не се казва, това е. Sunday driver, yeah. It took me so long to find out, but I found out. Okay, okay. И сега само тук голф игрища и паркове, разбираш ли? А значи сега това пространство, където го виждаш тук, като виж това колко футболни неща, оттатък са по 10 пъти толкова, това само е такива площи. Ами като ти ще се докосваш до културата на тази страна, тя ако е всичко приема някакви нови блокове, някакви нови сгради, ти не можеш да усетиш духа на страната, докато тук отидеш до някой дворец,
отидеш до някой замък и се докосваш де факто до историята на тая страна. България къде може да го направим? В един север с старите къщи, където всичко е застроено с сергии и с павилиони, не може да стане. Както казах, за кварталите, ако успял си да си в някакъв квартал, нали, да се примесиш, това е защото ти си го постигнал, защото ти си го изработил. А не е, че някой ти помогнал и някой те е оправил нещо да направиш, да вземеш някакви пари. Тук абсолютно всичко самичък се създаваш и си правиш. Само си ковеш съдбата, български, както го казваме. И това е хубавото на тази страна. Може да си правиш планове за 5, за 6, за 7 месеца напред, да знаеш какви пари ще вземеш, колко ще ти отидат за такси, колко ще отидат за сметки и другото да си позволиш някакъв холидей, но се иска страшно много работа. Terraform One е основана през 2006 година заедно с моя бизнес партньор Мичел Джоаким. Ние се запознахме в Харвард университет и след това започнахме да направим проучване и да се занимаваме с образование на екологически идеи. Тази организация ни дава възможност да сме независими от големи университети и ние построихме цяла лаборатория, където правим изследване на различни идеи, проекти за града в Нью-Йорк и по цял свят за разпространение на тези идеи. Mein Farbverständnis, ja, das reicht zur Not, ich überreiß, was hier ist drin. Ich überleg bei mir, die Nasen spricht dafür, wer das nicht noch braucht. Die Special Places sind dir wohl bekannt, ich mein, sie fährt ja U-Bahn auch. Dort singen's Radine Dumm. Oh, oh. Terraform One имаме всяка година училище, което се казва One Lab. Това е идеята да идват студенти от цял свят и да учат нас новите идеи на урбанизация. В последната година One Lab беше насочена към градовете на бъдещето. 30 студента дойдоха от, както казах, цял свят. От Европа, Австралия, Израел, Кувейт и Китай. Alles klar, Herr Kommissar. Wenn sie anderer Meinung sind, den Schnee, auf dem wir alle talwärts fahren, kennt heute jedes Kind, jetzt das Kinderlied. Radine Dumm, oh, oh, oh. Schau, schau, der Kommissar geht oh, oh, oh. So, this is another project about using waste as resource.
fell in love with Wall-E. We've been working on that idea for a long time, and then Disney came with this movie, and he's the most affable robot building ziggurats out of waste. Well, here is the amount of waste that we produce in New York City every day, 36,000 tons. Just to give you an idea, this is how much waste we produce every hour in New York City. This is compacted waste around the Statue of Liberty, just to give you a sense of scale. We said, well, what can we do with it? Currently, we don't have place to put it in New York. It used to go on Staten Island at Freshkills that closed in 2001. And now we put it on boats, trains, ships, and it goes as far as South Carolina and Ohio. We sell our waste in New York City. So these are off-the-shelf equipment, compactors that can be modified and to produce puzzle-fitted geometry. And then by separating plastic from metal, from organic, we are developing this technology that you can make building blocks using this waste. Der Schnee, auf dem wir alle damals fahren, hinterhalte jedes Kind, jetzt das Kinderlied. Fahr ihnen oh, oh, oh. Schau, schau, der Kommissar geht oh, oh, oh. Hat gekraft und wir sind Kano und dumm. Und dieser Frust macht uns stumm. Училището One Lab има идеята да образова тези специалисти, които имат знания от различни дисциплини и да се занимават с развиването на градовете в бъдещето. Това му казваме на тях, тази нова специалност се наричаме Urbaneers. Тези Urbaneers идват от дисциплините в архитектура, градоустройство, от различни инженерни дисциплини и също от по някой път от социология, от изкуство и музика. Идеята е, че градовете на бъдещето са толкова сложни, че се изисква да имаш познания от много различни области, не само от една тясна специалност. И каквото ние ги учим през лятото е да могат да работят заедно в група с хора от различни специалности на един проект. Alles klar, Herr Kommissar. Нова технология, която се работи с майсилиум, което са корените на едни специални гъби китайски, казват се рейши, и те имат свойството да разглеждат целулоза. Така че този новия материал се използва всъщност компресирани алуминиеви кенс заедно с този биополимер и всъщност става една като тухла със същата способност за натоварване, но е правиш всъщност от отпадъчен материал. И тази технология развиваме за страните специално в developing world, в развиващия се свят, където те първо нямат строителни материали, те са много скъпи. Имаме в момента проект, в който да развием такава лаборатория в Бразилия, за да могат да ги правят тези тухли там. С малка инвестиция може да се направи бизнес, да се започне само с около $500 и тези тухли ще струват повече, по-малко дори от един цент за една тухла.
Моите хора вече не са пасивни, само критикувайки, че това не трябва да е така. Поемат нещата в свои ръце, дават един отпор, гласност, защитават идеите си, изключително активни и в доброволчески начала, това, което никога не е било досега, ако нямаш изгода от нещо да не го правиш. Ето така, една стихийност, благодарение и на социалните медии, в които можеш бързо една кауза да я сформираш, да събереш самишленици и да се направи нещо на доброволен принцип, без материална изгода. Между нас се създава една общност, между младите архитекти и студентите по архитектура. Определено се създава общност, намираме се един друг, искаме градовете да изглеждат по съвсем различен начин, защото всички добре знаем, че в голяма част от градовете властват няколко човека, които правят проектите за всички обществени места. Нещо, което е негативно обаче в самото образование, е това, че голяма част от преподавателите не могат да разчупят самите своето мислене и да ни дадат повече свобода. В България образованието по архитектура е прекалено инженерно. Бил съм в Германия, в Австрия, където съм посещавал там университетите за някакво известно време. Знам как се случват там нещата. И там има много, много повече свобода, което позволява да развинчиш въображението си, да създадеш нещо ново. Тук до голяма част от преподавателите не могат да прочупят комунистическото си мислене. Baby, we'll be old. Oh, baby, we'll